От колко години Сдружение Бъдеще за Европа Разград работи с деца и каква е причината да се обърнете тъкмо към тази група от българското общество? Всъщност, вече за 10-та година нашето сдружение съществува. Идеята, с която тръгнахме и решихме да основем това сдружение, беше, че повечето членове, които всъщност членове и на управителния съвет на сдружението. Това са родители, това са идейници и хора, работещи с деца. И идеята беше да могат да се реализират такива инициативи, да подкрепят децата, да могат деца с таланти, да развиват техните таланти. И в тази насока да се работи, като членовете на цялото сдружение с идеална цел са всички всъщност доброволци, участват на такива начала, нали, в работата на сдружението и реализираме най-главната задача е Националния детски фестивал Звезден път, който всъщност е един път годишно, времетраенето е 2 дена, дава се възможност на деца в областта на вокалните изпълнения и в областта на танците да изявят своите дарби и съвместно с ОД на МВР град Разград, също така правим съпътстващи инициативи в областта на безопасност на движението за децата. Сигурно не е лесно да се организира един национален формат, особено при положение, че част от децата може би нямат големи финансови възможности. В това отношение как стимулирате участието на децата от социално уязвими групи и децата, които не разполагат с финансови средства? Ами всъщност идеята нашата е да могат да се предоставят възможности за повече деца, да могат да участват в този форум, да бъдат наградени, да бъдат подкрепени техните инициативи и се вижда, че всъщност децата, които са взели участие в нашите фестивали, наистина тръгват по един звезден път, след това реализират много други инициативи, участват в други формати и всъщност едни от първите деца, които спечелиха нашият гран-при на звезден път. Това е Симона Сатева, която след това се изяви в други формати, национални. Това е Стиляна, която спечели България търси таланти и така нататък. Много от децата са се реализирали и по такъв начин ние им даваме един старт, за да могат да се утвърдят като едни талантливи деца, да получат самочувствие и да могат да се реализират на много други сцени. Едновременно с това правите и едни благотворителни концерти пак в подкрепа на децата. Да, разбира се, чрез тези концерти всъщност ние набираме средства, за да могат да се реализират тези инициативи, да могат да се осигури награден фонд за децата, да могат да са подкрепени, за да могат да се поощрят тяхното развитие и тяхните по-нататъчни изяви в национален, в международен план също така. По този начин работим. Понеже до следващото издание на Националния фестивал Звезден път остават около 2 месеца, датите на които той ще се поведе са 24 и 25 юни. Какво още за това издание на този форум можем да издадем в аванс? Следващото издание, всъщност ние разчитаме винаги на жури, което е много квалифицирано, за да могат да се отсеят най-талантливите, най-способните деца, те да бъдат наградени и да могат да се изявят техните дарби и таланти. А относно безопасността на движение също така много държим всички деца, които са талантливи, се включени в нашия фестивал, да участват в такива инициативи и да могат да изпитат удоволствие от това да са причастни към безопасност на движение по пътищата. А лесно ли се поддържи един подобен национален формат в провинцията? Защото като че ли по-лесно тези големи формати се случват в столицата, а не в Шумен, Разград, Търговище, Русе или Силистра? Да, трудно е реализирането на едни такива формати, тъй като каним жури от изтъкнати изпълнители от София. Това е трудно за реализация. Планирането на един такъв фестивал продължава почти цялата година. Държим връзка с изпълнители от цяла България. Имали сме всъщност от Ботевград, Благоевград, откъде ли не. И трудничко е, но
всички са ентусиасти в нашето сдружение и се справяме. Всъщност набрахме един доста голям опит в годините и това ни улеснява много при нашата работа. А резултатите, когато всъщност на нея гала концерта по награждаването на тези деца и пламъка и светлината в очите на децата, когато са наградени, когато са горди със своите постижения, всъщност това ни зарежда положително и ни кара да продължаваме нашата дейност. И за да обсъдим името на сдружението Бъдеще за Европа, трябва да кажем, че работейки с деца, всъщност вие търсите усмивките в Разград, а така и усмивките в цяла Европа. Ами да, идеята беше, че всъщност това е едно малко сдружение в един малък град и нашата идея беше, че всъщност трябва да правим така, че да се съизмерим резултатите не само с Разград, не само с България, а всъщност с европейските и това го показва всъщност един талант от нашия фестивал Крисия, която всъщност стана съизмерима с резултатите в Европа.